Здравейте на всички, аз съм Стан и днешното видео ще бъде посветено на нашите любими майки, тъй като е месец март. Само че днес ще ги видим в една много специфична ситуация и тя е когато ни се обаждат по телефона, говорят с нас по телефона и куп други ситуации, така че ви предлагам да видим първата. Абе, Светла, абе майко, да ми кажеш как рестартираш рутера, защото грам няма обхват тук покритие, бе, капка няма от интернета, да. Пък ли бе? Как се рестартира? Сега ти правиш там нещо горе, натискаш ли? Еми, натискам да горе копчето на рутера. Абе, се кача горе по това. Да. Добре, чакай малко. Пъчи се качи се там, отзад има едно копче. Е, чакай малко, че се качам, аз да не съм на Нешка Робева. Гимнастичките, бе. Ох, ако ти разцепа бюрото, да знаеш, че ще хора не щаха, жена ми не го пуска повече да ми оправя по къщата. Добре, да. Тя там зелената жичка. Колината, зелената жичка, чакай бе, светла бе, малко бе. И какво да се очаквам? Зелена, жълта. Те са едни там, да, виждам, да. В модема, да. В рутера, там, да. Напучени, виж ги бе. Оле, Светла, аз знам какъв е проблема, бе, майко. Къв? Ма то тук е покрито всичко с една пелена прах. То затова и те гръмоотводите на рутера не фаща интернет, бе, майко. А, колко сме прости. И ти знаеш, оне да е мържлова, какво ми вика? Какво ти вика? Не, рутера в банята. Е, там така се разпръсквал по душата, по тръбите, чак комшите фащали. В банята, да. Рутера? Да вземем да го замъртя аз нашия рутер да го навра в банята, там под душа. Той ще скъпи, бе. Нищо му няма, това водосочи, това е пише 60. Ти много знаеш. Хубав съм, майките технологи. Това е майката техник, която просто ги разбира нещата и винаги така и се случва да се развали интернета, да спре телевизията, нещо да се случи, когато не си вкъщи и трябва да ги обясниш по телефона. Знаете колко трудно е това. А сега нека да видим другата, която винаги се обажда в най-подходящия момент. Оле, сега какво ще правя? Мисли. Не, прекалено е твърдо, ще ми прожули. Не ми ще се обадя на Гането. Какво да правя? Hello? Ало, Гане? В час съм. Да, знам, че си в час, майко, но ще имам един въпрос за теб. Само по-бързо, защото е госпожата, you know. А ти днес, като беше по голяма нужда, дали употреби последния къс от рулото? Аз страх. Да. Да, така и предположих и нямаме повече вкъщи резервни, нали? Ами, Гане, работата е там, че аз току-що привърших моята голяма работа и сега е трябва да се забърша, но няма с какво и ще трябва да отскочиш до вкъщи да ми донесеш едно руло от двупластна туалетна хартия, майкочина. Аз съм в час, иди ти. Ами, не мога да слезна, аз съм стеснителна дама, която е със мръсен. Мага, да. Не ми травматизирала, толкова ли е сериозно положението? Всичко въртях. Окей, тогава трябва да ме извиниш. Да, ще ти напиша извинителна бележка, но сега и да искам нямам на какво. Добре, тръгвам след малко. Ту-ду. Айде, Гане, и побързай, че накликалото ми се схваща бута, нали? Добре, да кажем, че тази ситуация беше наложителна да се обади нормално, но има и такива ситуации, в които майка ти звъни за някакви неща, те пита къде си гащите, защото решила днес да пуска цветно. Къде отиде това дете, бе? Къде се прождоса? Се като фаниш парцала да чистиш и свирясват, бе. Не мога ги накараш малко къщен труд. Сега ще я видя аз. Хай, маната. Лиле, къде си, ма майко? Ами тук съм капана. Се в тия капани ходиш. Я ми кажи се, имаш ли нещо черно, защото пускам черна. Пералня. Ми то аз имам едно клинче в моя гардероб, де съм го умиришала. Къде е в твоя гардероб, бе, майко? Там, първото. Ох, то ще е мъка. Ти като отвориш, ще го видиш. Чакай да видя. Ужас. Лила, ти кога ще подредиш малко шкафа, бе, майко? Ти само тъпчеш вътре. Ох, сега не съм в настроение. Ужас. Е, какво е ужас? Гледай. Какво да гледам? И това черното с буквите. Пижамката ми. То мирише на пръж, бе, майко. Те потни жлъза и при тебе. Как така работят? Бързо да се прибираш да се изчистиш стаята, че вътре е меле. Тя решила точно сега да пусне пералнята и не може ти да си пуснеш след това твоето пране. Сега следва онази готината майка, която те пуска на всички купони да ходиш и никога не ти се обажда по време на тях. Светъл, къде го изкара това кокетно якенце, мамо? Купих си го. То е много хубаво, дебело е, топли ли е? Дебело ли е? Дебело е, мамо, дебело е. Не се подиграваш така с майките. Ой, то чантичката гледа, ма! Гледа, ръплея е,
кажа, че отивам на слъмбър парти. Та какво? Чакай, Светла, не знаеш, аз с Шмайзера проговарих, нали, езици се шпатен за дочма, това ще сламър не го виждам. И да предупреждавам, да? Няма да ми се обаждаш, да. Няма да ме питаш кога ще се прибираш, да. Имаш ли храна, с кой си, кога си, има ли тази, има ли... Моля се, не дей си говори с кани, няма да, да ме излагаш на приятелки ми. Майка, по-гарна майка, никой не се е случило това нещо. Бо... Сигурно. А, тинейджерки. Боже, какво става на тия хормонки, ти трябва ти... 5 minutes later. Е, то па нищо няма да се гледа по тази телевизия. Едно време кътсто, такова хубаво предаване, има що го спряха? Не разбирам само. Гледай кое време стана. Та Светла, аз ще взема да извънна. А? Ще извънна. Е, така, между другото. Мамо, кажи. Ало, Светла, какво правиш бе, майко? Ми да купон съм, какво да правя? А, как е сламбър партито? Ми много е добре. Какво ли, забавлявате ли се? Какво идете? Поръчах ти с някакво, сигурно, храна, нали, да? Пица ядохме. Казвай по-бързо, за какво ми кажеш. Ами, нали, така просто, че какво правиш бе, майко, а? На парти съм, нали се разбрах, че да не ми звониш? Ти какво правиш? Ами то аз тук гледам телевизия, защото нали какво да правя? Ма гледам, запогледнах часовника, че към 10 часа ти към колко смяташ да се прибираш бе, майко? Не че давам някакъв взор, ама е така да питам информативно, знам да заключвам ли вратата. Кога ще се прибирам? Ми не знам. И как така не знаеш бе, майко? Ми е така. Ти с какво смяташ да се прибираш? Значи последния рейс е 10:15, кое значи ти след 5-6 минути трябва да тръгнеш от това, да може да стигнеш да го фаниш. Да, беше тръгна, аз преди малко дойдох. Как иначе, с какво се прибираш къщи? Ще ме докара. Кой ще закара? Един Гошо. Ма като Гошо бе? Не, един. А, не, не. Света, ако ни стръгнеш сега до 7 минути и половина, идвам да те взимам, майко. Ей, пак ме излагаш. Не, не, махи ще ме интересува, молица. Айде, стягай си там това, кожуха обличай, слагай нещо да си забравяш и тръгвай. Айде. Топа бива бил да с либерална, ама те се качат на главата едно време. Друго си е майките да е готина и либерална. А сега идва онази майка наред, която се обажда да пита за инструкции, свързани с операция на техниката. Сирич, как да си пусне телевизията? Кое се пускаше сега телевизията, бе? С кое копче беше, бе? Ще се обада на майчето. Може да ма сектердоса, ама... Да. Ало, майче. Здрасти, мамо. Здрасти, майко. Ти какво правиш? Ми в училище съм, ям мис кремвирш. Как си, добре ли си? Да, майко, добре съм. Да. Ами аз днес готвих и мамбълтата. Съм сложила малко и лещичка мога да ти сготвя. И сега след малко исках да си пусна тук този индийски сериал. Телевизията ли? Да, по телевизията си. Майко, ай давай по същество, си я си увъртала. Да, майче, обаждам ти се само да те помоля. Знам, че си ми обяснял, ма как се пускаш телевизора, бе? Дистанционното! С кое е дистанционно, ответи? Малкото. Манинкото. А на къде да го насочи, към телевизора или към онова кутичето долу чрез? Ми към климатика го насочи. И добре, майче, не дей да ми се караш и така. Значи, аз толкова години. Да, обяснявала си ми го 100 пъти, 150, ако трябва ще го обясниш на майка ти. Знаеш ли, чека, като имаше колики, не съм спала по цяла нощ. И това ли доживях? Значи аз утре като удъртея ще ме фърлиш на един старчески дом и кой знае каква ще ми е съдбата. Като умра, прави каквото искаш. Ай, ти вечно драматичната. И те цифрови телевизии не можаха ли да направят да му се не види едно тъпо дистанционно, с което да се управлява тоя телевизор и телевизията? Включи едното, изключи другото, накрая се включва PlayStation-а. Следващата ситуация е тази, в която майка ти току-що е излезнала от родителска среща и ти звъни да се чуете. Ще ме излага тя пред колегите, пред другите родители. Е, сега ще разкажи играта. Лилана? Да, мамо. Къде се намираш ти, бе? Еми, вкъщи съм си. Не, не те питам къде се намираш, питам те къде се намираш ти, бе? Знаеш ли аз откъде идвам сега? От магазина ли? Не, от магазина, от родителска среща. Имаш ли нещо да ми казваш? Ами си я не се сещам. Значи, твоята класна ръководителка и моя колежка, между другото, Шона Карайбрешимова, каза, че по цял час се легавиш в час. Не внимавала, заглеждала се по другите момчета. Уф, мамо... Така ли съм те възпитавала аз, бе? Да ходя да се черва пред колежките? Не, не си ме възпитавала така. Ще ти спра каналите и всичко, дед го гледаш по цял ден.
Ай сега като се прибира, мисли му! Мисли му! Кво ме гледаш, ма? Твоята прическа не е по-хубава! Кажете ми долу в коментарите, коя от тези ситуации на вас ви се случва, които видяхте, и дали искате да има втора част на това видео. Аз надявам да ви е харесало. От тук може да гледате последните две видеа. От тук да се абонирате за канал ми, а от тук да си поръчате третия ми роман Изгубен. И мисля, че това беше всичко за първа част на това видео. Защото мисля, че ще има и втора. Ай, чао!